Лек апдейт ще направим за снощната тема за кученцето, което уж беше отвлечено. Оказа се, че не е отвлечено, ами човек, той даже същия човек има приют, гледа кучета бездомни, прибира ги от улицата, и сега се чухме по телефона даже с него. Обясни ми за какво стана на въпрос. Просто като е видял куче без стопанин, е решил, че е изоставено. И е решил да провери за чип. Той се вижда даже как го гали в началото, и докато го е прибирал, то там вече е отрязано. Явно този човек, който е качил клипчето, не е съвсем добронамерен пък той. Отрязано е как изкача някой друг и почва да му се кара да му влиза така по-грубо, доколкото разбрах. След това той, докато обяснява този човек, че има приют и така нататък, другия го е качил навсякъде, уж че е престъпник и така нататък. Чак и до мен се прати, до мен ми го пратиха, заблудиха ме и мен. Няма такова нещо, приятели. Обариха ме са няколко човека, не е само този, дори и Мето ми се обари. Аз му вярвам на Мето и съм склонен да приема, че наистина е така. Не е престъпник този човек, не е искал да отвлече кучето, просто е проверявал за чип. Така че махам клипчето и е достойно според мен и коректно да кача този клип за това кученце от снощи. Така че това е историята. Бъдете здрави! Относно сивошляка само да вметна, пак е в болница, върнахме, защото пак е се влоши състоянието и пак е в Провет, този път в друга клиника, пак на Провет, към центъра на Пловдив е, и се надяваме, че ще се пребори имунната система. Ще дам повече информация другата седмица за сивошляка.